Ами той е сложен въпрос. Пристанището на карантината, като додах да го видя, ахнах, защото е много хубаво. Просто направете снимки или видео и ще видите, че е едно прекрасно пристанище. Няма такова в България. Това също мога да го свържа и с цените, че ми дават пристанища в Созопол, в Царево, в Балчик, че били на по-ниски цени. Те просто нямат нищо общо. Не се охраняват, няма тези условия, няма видеонаблюдение, нищо няма в сравнение с това пристанище. Това е пристанище Слънце, но не е построено както е трябвало да бъде построено. Проектанта, който го е проектирал с камъни от 1 до 3 тона. А всъщност камъните може да ги заснемете, най-големите са до 1 тон. И затова, когато дойде урагана, вълните взеха камъните и ги изтеглиха в морето и в момента пристанището не е защитено на места и ако дойде втора такава буря, то ще бъде съборено. Трябва спешно да се направи ремонт, но документи в общината се бавят страшно много. Аз никога не съм работил на държавно и направо съм шашнат как може толкова много да се бави авариен ремонт. За мен, когато се прави нещо аварийно, се прави от днес за утре и след това се оформят документи. А ние, урагана беше ноември месец, вече сме март месец, още подписваме, обявяваме, съгласуваме и не дай Боже да дойде нова буря, няма да има защо да правим авариен ремонт, ами ще трябва да правим ново пристанище. Ами, много разтегателен въпрос. По принцип, когато ме прати кмета да проверя какво става тук, беше обявено, че ремонта на пристанището ще струва 1 400 000. След една седмица разговори, тук в моя кабинет, с проектанти, строители, нещата станаха, че може да се изпълни цялостния ремонт за 497 000, почти 3 пъти по-малко. След още по-сериозни и обстойни проучвания, решихме, че може да се прави на етапи, кораб по кораб. Всеки кораб струва 66 000 лева. Аз мисля, че с 2 кораба по 66 000 лева, което е към 140 000 лева, ще може да се направи така пристанището, че да е безопасно за следващи бури. Евентуално да стане пълно възстановяване, може още толкова се дадат. Но все пак това е 1/10 от цената, която се обяви от начало. И мисля, че всички цени, които са за всичко, са толкова много завишени, не знам къде отиват разликите. Ужасяваща. За миналата година приходите са 66 000 лева, разходите са 937 000 лева, плюс 150 000 лева ремонт на кея на рибарско пристанище Варна, което излиза, че отрицателният резултат за миналата година е над 1 000 000 лева. Предните години не е толкова много. Разходите са били някъде към половин милион, приходите обаче са били двойно по-малко. И пак някъде към 5% е приходната част и 95% е загубата. Не само, че има опасност, а то почти се е затлачило. Благодарение на единия от рибарите, който има специализиран кораб, е направено удълбочаване. Миналата година към май месец е възстановено проектната му дълбочина от 3 метра. Всичко е било прекрасно. Вече 7-8 месеца по-късно на места входа е 1 метър, на най-дълбокото е 2 метра и това са измервания преди 2 месеца, вече може да е още по-малко. След още 2 метра, може би по-големите кораби няма могат въобще да влизат. И това трябва да е всяка година, освен ако не се направи брегозащитна буна, която да спира течението, което носи пясъците и те правят пясъчната коса.
тогава пясъка ще бъде в полза на гражданите на Варна и Аспарухово. Ще стане един много голям плаж, който ще граничи с тази буна от северо-западна страна, а от юго-источна ще е дълбоко и ще е удобно за всички кораби да влизат и няма да има повече никакви драгажи. Тази брегозащитна буна в момента имаме договор, който обаче и днеска не е подписан, въпреки че крайният срок беше 15 февруари, за математическо морфологично моделиране, за да се види буната точно какво трябва да представлява, как да е насочена, нали, ъгъла спрямо севера, така че да няма отразена вълна, да е защитена от вълните и да върши най-добра работа. Това ще го направят холандците, защото българите, които са смятали това пристанище, явно не са смятали добре и решихме да се доверим на холандците. Освен това, българската цена беше, както преди малко казах, доста завишена, както и другите. Холандците се съгласиха само за 10 000 евро да ни направят такова изследване, което нямаме такава оферта от българи, дано да не сме изтървали сроковете да направят това изследване, след което ще се обяви обществена поръчка и когато се избере изпълнител, това ще бъде направено. Ще представлява геотекстилни тръби или торби, които с пясъка, който ще се драгира от входа на пристанището, ще се напълнят тези геотекстилни торби и ще се направи около 100-110 метра буна, която ще се укрепи и от лявата й страна, погледната от брега, ще бъде напълнена с пясък, първо от драгирането и второ от течението, така че ще се оформи един много голям плаж, а от дясната страна, тъй като няма да има вече течение, което да носи пясъци, ще остане дълбоко завинаги. Мисля, че в съвсем скоро време можем да го развием, да не чакаме далечното бъдеще. Развитието го виждам последния начин. Непосредствено смятам следващата седмица да получим разрешението от морска администрация, да пуснем този понтон, който се вижда зад гърба ми, който ще даде още 40 места за рибарски лодки. По-нататъка мисля и източната кейова стена да я освидетелстваме и да пуснем за още 20-30 лодки места, с което ще напълним на 100% капацитета на пристанището и няма да може повече лодки да идват. Трябва да дадем първи етаж в някакъв етап на преговори сме на рибари, матрапази, посредници, които да продават рибата, която ловят рибарите. Имаме съответната хладилна площ, други съоръжения имаме. Мислим да го дадем под наем, така че да може да се използва. Също в последен етап е отдаването на ресторанта на третия етаж, който е минал конкурса си август месец миналата година, но 6 месеца се бавят нещата, както изглежда всичко в общината. И вече мисля, че сме на последен етап да заработи ресторанта, който е много хубав и ще привлече много хора и наистина карантината ще стане една от забележителностите на Варна.